Здравейте, уважаеми зрители на Пловдивска обществена телевизия. Вие отново сте с преданието за история на България и Балканските земи, траки, българи, славяни. Темата на днешното предаване е откъде идват българите. И това е нашето 44-то предаване да отбележа. Тези, които са проследили всички епизоди до сега и са внимавали, може би сами могат да си отговорят на този въпрос. Но така или иначе ще направим преглед на темата в това предаване. Преди да започна да направя още няколко оговорки, така уточнения. Преди 10 години, точно тук в Пловдивска телевизия, беше подхваната тази тема с заглавие "Откъде идват българите". Тогава Евгений Тодоров покани доста хора в продължение на няколко месеца, различни гости, които разказваха своите теории и хипотези на тази тема "Откъде идват българите". Получи се доста интересни предавания тогава. В тази връзка участвах и аз точно преди 10 години. Тук представих новата си тогава книга, която се казва "Произход на древните българи", излезе през 2006 година. И аз гостувах в това студио, и говорих по същата тази тема. Това същото предаване тогава го качих в интернет с тема "Откъде идват българите", но след 10 000 гледания, понеже темата е много интересна, го изтрих същото това видео. Да, искам и това нещо да отбележа. И сега правя това ново предаване, което ще замести старото. И ще бъде качено също в интернет, който се интересува, може да го гледа. Така, по тази тема няма да е пресилено, ако кажа, че се занимавам вече 20 години. Може би от 1996 година, когато бях студент във втори курс в Софийския университет. От тогава така се интересувам по тази тема. И на шега на майтап вече, днес 2016 сме в момента, вече 20 години се занимавам горе-долу с тази тема. И в този смисъл няма как да не се получи едно по-лично предаване, понеже това, както казваме, една от основните исторически теми, с които съм се занимавал. Така, да започнем тогава по темата. В училище, поне на времето, сме учили, че днешният български народ, така горе-долу се създава и консолидира през 6, 7, 8, 9 век. Тук, като официалното, това, което учим в учебниците, е, че прабългарите на хан Аспарух, които са дошли в края на 7 век, създали първо българско царство в днешна Северна България и включително и земите отвъд Дунав. Постепенно това царство се е разширило на юг от Стара планина, обхванало е днешната Тракия, Македония и така стигнало е до Бяло, до Егейско море, до Адриатическо море в най-голямата си мощ. И така, от друга страна си учихме, че Балканите били заселени с многобройни славянски племена през 5, 6, 7 век, които се установили тук в България, не само в България, но и в земите на Сърбия, Македония, Гърция, дори на днешна Турция. И тези славяни били в основата на сегашния български народ. Това го доказва и нашия език, който въпреки някои специфики е език от славянската езикова група. Така, и местното население, което заварили тук прабългарите и славяните, така наречените траки, били романизирани вече в 6-7 век. От една страна, от друга страна вече били поизчезнали, градовете били опустошени от аварски нашествия, от хунски нашествия, от готски нашествия преди това. И изобщо това население така било, представяха него по-рядко
населено, особено в Северна България, малко по-гъсто, може би, е било место население в Южна България. Така, ако някой е учил нещо по-различно и си спомня нещо по-друго от училище, моля да се обади и да сподели, но поне ние на времето това учихме. Сега към днешно време малко са се променили нещата, но малко, не много. Така, поглеждал съм някои съвременни учебници, какво пишат по въпроса. Какви са промените? Първата най-голяма промяна, която тръгна още преди 20-25 години дори, беше, че прабългарите, които бяха считани за едно номадско, хунско, монголско, тюрско и така нататък племе, постепенно се появиха доста автори, които почнаха да доказват, че прабългарите не са, най-общо казано, тюрско-алтайски народ, а са били народ от индоевропейското езиково общество. Тоест, да не ми смущава това индоевропейско, говорил съм на тази тема. Тоест, народ от групата на съвременните европейски народи, така да го кажем. Индоевропейското семейство обхваща почти всички европейски народи, върви надолу към Кюрдистан, Иран, част от Афганистан, чак до Индия. Това са също народи, които говорят езици от индоевропейската група и затова се нарича индоевропейско семейство. Българите бяха препознати като сродни с иранските народи първоначално. Тоест, започна да се пише, че те са близки с древните перси, с днешните кюрди, осетинци. Това са все ирански народи, с част от живеещите дори в Афганистан. Там също живеят ирански народи. Таджикистан, там също са такива. И така изобщо започна да се преглежда този ареал, когато ставаше въпрос за прабългарите и да се търсят там прилики, сходства, общи думи, общи културни явления в тази обширна територия на живеещите днес ирански народи. Тази теза стана доста популярна, въпреки че първоначално официалните, така да ги наречем, историци я отричаха. Но постепенно една част от тях започна също да твърди, че прабългарите са ирански народ. Значи това, Бог да го прости, Георги Бакалов, професор Георги Бакалов от Софийския университет, към последните си изследвания започна да пише, че прабългарите са иранци. Рашо Рашев, Бог да го прости, той също започна да пише в последните си изследвания, че българите са иранци. Професор Рашев, помним неговата трагична смърт за тези, които се интересуват от история. Като всъщност, за да не отстъпва напълно от старите постулати, така да кажем, професор Рашев формулира темата по начин, че основната група от прабългарите била иранци, а само върхушката, да кажем, била тюрска. За да не отстъпи напълно от старите представи, каза така, може би основната маса българи са били иранци, но все пак управляваща върхушка е била тюрска. Така и други наши признати учени започнаха да застъпват иранската теза. Мисля, че тя дори навлезе така полека-лека и в учебниците по история. Така, в студентските си години, когато завършвах, да кажем, аз също бях привърженик на тази теория, даже така за самата защита на дипломната работа си позволих да кажа, че прабългарите мои са иранци, но доста смело на времето твърдение, което може да ти коства, както се казва, целият изпит и цялата защита. Но вече нещата бяха тръгнали малко-много в тази посока. Защото науката е доста
консервативно, всяка една наука нещо доста консервативно и трудно се развива. Това трябва да си го признаем. Веднъж захваната една теория, една хипотеза и веднъж установена, много трудно се примахва, нали, и преобразува изобщо, особено в България. И това може би не е толкова лошо, всъщност да кажем, понеже в момента виждаме, особено по темата за прабългарите, за славяни, за траки, виждаме толкова много разнопосочни мнения, че ако не беше така науката толкова консервативна и си поддаваше лесно на влияние, отдавна да си е заминала, нали, сериозната българска наука. Така, преди 15 на години аз много харесвах тази, да я наречем, иранска теория за произхода на българите. Но след това виждах много от нейните недостатъци и продължих да чета, нали, по въпроса, понеже все нещо така не ми достигаше, така да кажа, губеше ми се. Когато четях тези неща, нещо ми липсваше, така да кажа. Виждах, че това не е цялата истина. Всъщност, все пак да отбележа, през 2000-та година дори предприех едно пътуване до Казахстан, именно за да търся прабългарите. Това беше едно лично частно пътуване. Благодаря, нали, на моите родители, че, така да се каже, ме спонсорираха, ми помогнаха да направя това пътуване. За около 2 седмици ходих до Казахстан. Там се срещах с някои археолози в Алма-Ати. Тя не е столица, но е най-големия град на Казахстан. Говорих с някои местни археолози. Разказах им разменихме си книги. Аз носих няколко книги да им подаря. Купих си там разни научни трудове. Поговорихме малко с самия директор на тамошния археологически музей. Но като цяло не останах удовлетворен от това пътуване, понеже не можах да ги намеря прабългарите там. Признах го пред себе си. След 5-6 години по този път, разбира се, по-бавно и с кола, мина един журналист от BTV, Пламен Цветков ли беше, не забравих момента, който имаше много интересна поредица на времето, преди 10 години, по пътя на българите. Имаше 10 епизода. Той тръгна тук от България, мина през Румъния, Молдова, Украйна, нататък към Казахстан. Всичко това той го мина с кола. Спираше по пътя, показваше разни интересни артефакти, събития, коментираше, беседваше с местни археолози, историци. Така и той стигна почти там, докъдето аз отидах, нали? Но аз отидах със самолет, само там и се върнах. Стигна до там, даже искаше да ходи в Афганистан, сподели в предаването, но се беше отказал, понеже там беше почнала войната. И така, въпреки всичко, нали, това беше една интересна поредица. Сега хората, които се опитват да ни убедят, че прабългари са дошли чак от там, сами виждат несъстоятелността на тази теория. Значи това са едни, така като минеш от Кавказ нататък през тези големите реки към средноазиатските пустини, това са едни обширни безводни области, в които няма как да се преминат, дори трудно се преминават дори в ден днешен, пък камо ли преди 1500 години да ги преминеш пеша. Самият този журналист, който пътуваше, имаше един момент в неговото пътуване, където хиляди километри мина през едни пустини, откъдето нямаше дори бензин къде да зареди. И как
може да мине цял народ през това място, не е много ясно. Изобщо те куриозите в българската медиавистика не са един и два. Ако имате въпроси конкретно по темата, може да питате. Другото, което щях да отбележа преди няколко предавания, не точно във връзка с темата, е това, че аз съм канил различни гости тук по времето на нашите досегашни предавания и една част от тях са хора, нали, които работят в музеи, в университети. Това са така, ги наричам, нали, официалната наука, историци, археолози. А по-голямата част от моите гости са били хора, представители, да го наречем, на неофициалната наука. Това са хора, които се интересуват от история, но професията им е съвсем различна, нали, работят в други области. Доста хора напоследък се интересуват от българска история и все повече са тези, нали, да речем, любителите, не професионалистите, които почват да се занимават с нея. И причината е именно това, че всички виждат огромните пропуски в изследванията на нашите учени. Да, съвсем спокойно мога да го заявя това нещо. Един от нашите човек, който два пъти е гостувал в това студио, Павел Серафимов с Пароток, е именно такъв човек, който по професия не е историк, нито археолог, но неговите изследвания, които той публикува в интернет, стават все популярни, четат се от много хора. И там веднъж, нали, стават много спорови дискусии. Веднъж, и то не само веднъж, хора го питат какъв си ти, нали, в прак текст, че да не казваш как се е случила българската история. Ти не си професионален историк, не си професионален археолог, етнолог. И така, и някой друг беше отговорил вместо Павел Серафимов последния начин. Казва, ако българските историци си бяха свършили работата, нямаше да го има нито Павел Серафимов, нито Асен Челенгиров, нито Георги Сотиров, нито Ганчо Ценов на времето изобщо, който се занимава от история, знае за тези имена. Така че каза, че нямаше да ги има нито един от тия, ако нашите учени си бяха свършили работата. Това много ми хареса като отговор. Значи приемете го така, че ако нашите историци си бяха свършили работата, нямаше да го има и това предаване най-вероятно. Имаме нов телефон. Ало? Добър ден. Добър ден. Сега все по-ясно става, че българите са местно население, защото и такава точна наука като генетиката го доказва това нещо. Да. И славяни има, и сега българи, конкретно поне не съм чул за българи, за славяните, нали, има генетични доказателства, за траките има генетични доказателства, но конкретно за българи не съм чул, като етнос отделно. Да. Сега, интересно ми е все пак, имаше теории на времето, нали, че сме прабългите са монголиди. Да, с това започнах. И тези теории дори се подкрепяха и от някои такива археологически доказателства и възстановени черепи по череп на лица от доктор Йорданов. Това българи ли са или някакви наемници ли са? Какво е вашето мнение? Освен това беше един ваш колега беше писал, че антрополог, не беше историк, антрополог, беше описал, но не си спомням, някои райони в България, където има хора с монголоидни черти, и той на това се основаваше, че българите наистина са монголоиди. Какво е все пак вашето мнение по тези неща? Да, благодаря много за конкретния, точен, професионален дори въпрос и анализ. Така аз, нали, постепенно развивам темата, стигнах и до тук. Наистина все повече доказателства излизат точно в тази връзка, че
българите са си предимно местно население. Тоест, тези земи, още от праисторията, правили сме много предавания, са били гъсто населени, винаги имало много хора са живеели тук, въпреки някои кризи, нали, така да ги кажем, политически войни, дори и такива климатични бедствия, нали, засушаване, примерно, или нещо друго. От праисторията, от преди 7-8 хиляди години до ден днешен, българските земи винаги са били гъсто населени. И в тази връзка няма как населението, което живее днес в България, да не е почти до голяма степен наследник на това старо население, което е живяло тук. Както отбеляза нашия зрител, наистина излизат и генетически доказателства много силни напоследък, които сочат точно това, че ние сме до основна степен наследници на старото население, живяло тук, което се нарича тракийско или там с различните имена на различните племена. Така, прабългарите наистина има някои монголоидни елементи. Един възстановен череп на Ичирго Боила Мостич, така леко дръпнати очи от 10 век, нали. Има и някои други признаци, но като цяло антропологическите изследвания, т.е. изследванията на костите, на черепите на прабългарите от това време показват абсолютно европейски черти. Почти на 100% европейни черти показват. С тези малки изключения. Ало, да? Добър ден. Добър ден. Прощавайте, имам два въпроса към вас във връзка с произхода на българите. Да. Защото тогава никъде нито в римската, нито в византийската, в византийската по-късно се споменава, но за славяни, за тракийци в римските, нали, преди новата ера се е писало. За българи никъде не се е писало. И какви са тези тогава митови и легенди, които ние сме учили, че, нали, българите идват от къде си, на база на какво почива всичко това? Да, благодаря. Благодаря. Аз съм говорил почти на всички теми, но сега няма как всички да са гледали предаванията от край до край. Тази грешна представа, може да кажем спокойно днес, че българите са били монголиди, тюрки, азиаци, някакви там дошли чак от Корея, дето се вика, се дължи на няколко неща. Първото е, за мен е така наречената Волжска България. Това е другата България в днешна Русия, нали, там близо до Казан, където е съществувало това царство, наречено Волжска България. Там и до ден днешен живеят така тюрско говорящи народи, смесени с местни угрофински, нали, някои народи. И понеже самите руснаци са ги познавали добре като близо съседство и са виждали, че тези така наречени българи говорят тюрски език. Също така някои европейски учени са виждали, че тези волжки българи също, нали, говорят тюрски език и тогава по аналогия са решили, че българите на Балканите и те най-вероятно са тюрки. Така, другото е, някъде още през 17 век, зараждането на съвременната историческа наука, едни немско-австрийски учени, да кажем, понеже тогава Австро-Унгария в своята мощ, тази империя, дава пари за наука и за изследвания, появяват се, нали, вече съвсем истински научни изследвания. Тогава двама или трима немски учени започват, нали, като пишат на тая тема, отбелязват просто славяните са славяни, така, траките, прабългарите най-вероятно са татари. Те даже ги наричат точно така татари. Прабългарите са татари и толкова. Без доказателства, без нищо, може би пак във връзка с тази Волжска България или не знам точно. И оттам, като тръгва това татари, после става на хуни, после става на отигури, котригури и така нататък. И тази, нали, така историческа школа, да кажем, преминава през чехите Павел Шаферик и Константин Ириче, който му е, нали, наследник на Павел Шаферик. Той е бил и тук министър на просвещението в началото след освобождението. После преминава при Васил Златарски, при Петър Мотавчиев, при тези сериозни български учени тази теория и си стига чак до наше време, тази заблуда, нали,
Ало, да. Ало, да. Добър ден. Аз искам да ви питам точно за това, дали пък не трябва да предявим претенции към Крим, защото той бил по някой си време български, но както и да и татарите, гледам, че и те предявяват претенции към Крим, едва ли не. Но интересно е сега това, което най-модерното, генетичния код. Има една карта на генетичния код в Европа, на европейските народи, която има в интернет. Така е малко не дадена в голям мащаб, но там излиза, че ние сме най-близки с румънците по генетичен код, поне както е публикувано. Колко е верно, колко не е верно. Сега ще ви кажа, да. Да. И колко може да се стъпи на тази карта, то действително, че тук са смесвани нещата на балканските полуостров. Благодаря. Ами така е, когато наистина сме доста близко генетично и така и по физически облик, дето се казва с румънците. Когато говоря за това древно балканско население, което е живяло тук от хилядолетия, значи то не е само българите, не са само те негови наследници. До голяма част днешните румънци, сърби, македонци, гърци, че дори и турците са наследници на това население. Поели са така доста от генетичния материал, да кажа. Примерно да кажем, ако българите са 60-70%, наобщо казано, наследници, румънците, да кажем, са малко по-малко, сърбите са малко по-малко, гърците са така още по-малко, турците още по-малко, но като цяло не може единствено ние да претендираме за наследници на това древно население. И точно това ми напомня един много важен момент. Все повече става известно това, че, така да кажем, ние сме си преки наследници на старото балканско население, но едновременно с това в някои съседни европейски, тук балкански държави се развива така един шовинизъм. В Сърбия, в Македония. Това е една така официална вече теория, автохтонната, така наречена, за местния произход на тези народи и започват едно биене в гърдите, започва едно ние сме най-древните, ние сме най-великите, ние сме най-старите и точно поради тази причина съседните държави започват да им се подиграват най-вече. Такива тенденции се наблюдават и в България. Аз гледам по интернет, чета по медиите. Хора, разбрали тази истина, започват да казват колко сме велики, колко сме древни, колко сме не знам си какви. А това също е нещо, от което трябва да се предпазваме, понеже именно българската нация, българската народност в крайна сметка е нещо, което се е образувало през има всякакви наистина народи, по-малки групи, които са минавали от тук, заселили се. Сега, ако някой иска да е наследник на кои си, може да е вярно. Ако иска да е наследник на някакви живяли народи на изток, може да е вярно. Ако иска да докаже, че е наследник на някакви западноевропейски народи, също може да е вярно. Има всякакви случаи, действително. И затова трябва да сме внимателни на тази тема шовинизъм, национализъм, понеже действително един народ се обединява от много неща, не само от генетиката и от произхода. Обединява се от културата, от мястото, където живеем, от ценностите, които споделят всички хора. И изобщо така. Но действително аз, когато се занимавах с години с тази тема, това беше едно от най-приятните открития. След като се лутахме из Азия, търсихме сред монголските народи, сред тюркски, сред ирански, кавказски, къде ли не. И изведнъж, се оказа, че започнах да прозирам полека-лека, че точно натам върват
доказателствата, че ние сме в основата си едно местно население. И какво означава всичко това? Нали? Този език, който говорим днес, е говорен тук от хилядолетия, разбира се, в неговите диалектни и всякакви други форми. Означава, че ние винаги сме били част от европейската култура, даже не само сме били част от нея, сме защитавали в много случаи от чужди нашествия. Това става въпрос не само за последните 1300 години, а говорим за последните, ако щете, 3, 4, 5 хиляди години история. И изобщо така преобръща се наистина нашата представа за самите нас, което нали, е много бавен процес е. Някои хора още нали, не могат да разберат истината, ще им трябва време, други едва ли някога ще се съгласят с това, което нали, в момента казвам. Но така, аз лично горе-долу до този извод стигнах. Сега за славяните и за българите, да се върна на по-старите въпроси. Ами, това, което се е случило през 681 година, нали, основаването на българската държава, не е било много по-различно от това, което се е случило през 1878 година. В смисъл, нали, тогава се освобождаваме от османско робство, от османска власт. Нали, знаем как става това. Първо се една руско-турска война, освобождава се днешна Северна България плюс Софийски Санджак. После постепенно нали, съединението, присъединяваме и Тракия, Южна България. После вече надолу се опитваме да освободим Македония, Беломорска Тракия и така, докъде успяваме, това се знае. И така, точно по същия начин са се развили нещата и през 680 година. Наобщо казано, българските земи са били под ромейско владичество, под латинска власт. Нали. Били са подвластни на една римска администрация, която е била настанена в Константинопол. Тази римска администрация постепенно с вековете се е гърцизирала, нали, така да кажем, но през 7 век все още е била почти така римска, да наречем. И постепенно тук се случва едно освобождаване на българските земи, а не говорим за основаване, а за освобождаване на българските земи. Първо, Северна България, когато е дошъл Аспарух, с неговите хора се е освободила. После постепенно Южна България, Софийско, надолу към Македония. И това е един процес на освобождение реално. Разликите, разбира се, не са малки. Нали, когато са дошли руснаците тук преди 130 години, организирали са администрация, стояла тя е над 2 години, обучавали са хора за администрацията, за войската, после са си заминали, докато преди 1300 години идват така цял народ, ли да кажем, идват няколко десетки хиляди души, според мене, които бягат точно от Крим, от Керченския пролив, от района на Керч, на Фанагория. Идват тук, понеже са подгонени от хазарите и източни нашественици, идват тук, носят с тях администрацията, войската, уредбата, установяват се в Северна България и постепенно започват да освобождават и другите български земи. Да? Андрейчо? Да. Аз съм бати Ева. Здравей. Сега ще ти кажа защо приличаме на румънците. Добре. Ами, защото от тази се минали за да тук в България. От това. Защото през морето не може да се мине, обаче през Дунава може да се мине или като замръзне, или като замръзне, или като пресъхне. Да. Да, благодаря. Да. Ами да, и това е верно. В днешна Румъния са живяли от праисторията точно роднински
племена на траките, нали, така наречените даки. После там са живяли славяни, българи. И именно това романизирано население, което, нали, това са римски войници, колонисти, заселвани граждани тук на Балканите, което ни казваха, че така останалото тракийско население в България, именно това население по някое време е било прехвърлено, мисля, че има данни от някои български владетели, е било прехвърлено отвъд Дунава. Една част от него. И той е запазил този простонароден румънски език, нали, така, латински език, нали, така да кажем, който е основата на днешния румънски език. Който обаче се омесил, както знаем, с огромно количество славянски думи. Значи в румънския днес има около 30% от лексиката, от думите в езика са славянски. И той е една малко странна смесица между латински и славянски език, нали, румънския. Но основата на днешните румънци е именно тази латинска романизирана маса, която в известно време е живяла отвъд Дунав. После, нали, както казах, някои български владетели са прехвърлили население отвъд Дунав тук, за да в процес на освобождаване на българските земи. И това е основата на румънския народ. Докато, нали, сега тук още много уточнение трябва да направя, но не знам дали имаме време. И затова ще се върнем на славяните. Кои са били тези българи на Аспарух, нали, другия въпрос? Това не са били някакви иранци, монголци и така нататък. Това са били, нали, да ги наречем славяни, най-общо казано. Отвъд Дунава, почти до Балтийско море, до Северното, нали, море, са живяли славяни, така наречени, които пък са от своя страна роднини на балканското население. Тоест, нали, горе-долу руснаците, които не освобождават от османска власт, горе-долу, когато българите на Аспарух, които не освобождават от латинска власт, са нещо като днешните украинци, да кажем. И не само това, те дори са били още по-близки до днешните българи, което, нали, така, дори на мен ми идва, да го кажем малко в повече. Нали. Един вид, сега знаем, че днес отвъд Дунава, да кажем, живеят бесарабски българи в днешна Украйна, банатски българи в днешна Румъния, които са били изселени преди 300 години, нали, от българските земи. Бесарабските българи, те са изселени преди 150-200 години и повече пак от българските земи. И те продължават да стоят, нали, българи. И ако, да кажем, в един момент след 100, 200, 300 години, те се върнат тук да не освободят от нещо, примерно, понеже да приемем, че тук сме България завладяна от някой чужд народ, точно така ще се получи. Едни такива доста близки наши роднини, които са избягали отвъд Дунава или са били преселени или по някаква друга причина, примерно са дошли да не освободят. До такава степен е бил близък народа на Аспарух, нали, който е дошъл тук в края на 7 век. Нали, това постепенно се натрупват тези нови езикови, археологически и всякакви доказателства, които доказват точно това, нали, за така наречените българи на Аспарух. Във всички времена, дори наскоро казах в едно предаване, тези, които са били гонени примерно от римляни или от тези, които са завоювали Балканите, са бягали, най-лесно бягат отвъд Дунава. Първо бягат в днешна Румъния, после, когато римляните на Траян са стигнали до днешна Румъния, те са избягали още по-на север, в днешна Украйна, нали, Беларус, Русия. Тоест, един вид, може би най-свободолюбивото население, да го кажем, е бягало на север, нали, без да се обиждат тези, които са останали да живеят на Балканите. Но най-свободолюбивото и в известна смисъл малко по-дивото население е бягало от нашествениците, за да запази независимостта си. Тоест, славяните, колкото да не ги обичаме, днешните славяни, са до голяма степен такива хора, които са бягали на север, за да запазят своята независимост. Разбира се, още от древни времена различни тракийски племена са колонизирали
териториите на север, нали, вървяли са на север. Така наречените скити, които са, може би, до голяма част предци на днешните славяни. Това са точно едни такива роднини с траките, с балканските народи. И с две думи, славяните са една смесица между стари тракийски племена и по-нови, нали, да го кажем, бежанци от Балканите, които в един момент, нали, идват тук, дали са помолени от местното население да ги освободи, дали сами идват, нали, по някакви икономически причини или просто се връщат понеже са знаели, нали, къде са земите на техните предци. Общо взето, нали, без да им правя комплимент на славяните, но точно това са така наречените славяни. Тези, които са избягали отвъд Дунава, за да запазят своята независимост. И затова не трябва да се противопоставяме на тази тема. Напоследък в интернет също върви една много неприятна тенденция. В момента, в който кажеш думата славяни, изкачат няколко човека и казват: няма такъв народ, такъв етнос, всичко е измислено през 16 век, това са великоруски интереси, това са ала-бала. И върви една много неприятна такава тенденция на отричане на всичко славянско, нали, всичко. И се свързва веднага с Русия, с империализма, с комунизма, може би. А това е много така повърхностен и смешен светоглед, нали, само с това да свързваш славяните. Опитам се сета още какви въпроси имаше. Но така горе-долу така стоят нещата. Какво ще да кажа, нали, във връзка, може би, с славяните. Това, което ви казах, че още през 17 век тръгва една такава теория, че прабългарите са тюрки и достига, както се казва, и до ден днешен. Още в няколко десетилетия след това се ражда ответната реакция, която доказва, че прабългарите също са славяни, нали, което днес все още звучи много смешно. По-скоро, нали, ако кажеш на някой сериозен историк, той ще се изсмее едва ли не. Но тази тенденция тръгва още преди 200 години. Нали, Юрий Венелин, така известен е, може би, за някой от вас. Той почива доста млад, но остава няколко съществени научни изследвания. Той още в 1830 и някоя година, да кажем, издава една книга "Древния и нынешния Българ", древните и сегашни българи. Там започва да разглежда нашата история и точно стига до теорията на немските учени и казва, това са, нали, напълни неоправдани схващания. Българите са славяни. Нали? Става въпрос за българите на Аспарух и тези, които са дошли тук през 7 век. Казва, българите са славяни. Тази книга има огромно влияние върху нашите, нали, възрожденци. Нали, например, известно е, че един човек като Васил Априлов, който, знаем, там в Габрово основава предприятия, гимназия, много неща. Един такъв човек е бил много силно повлиян от книгата на Юрий Венелин. Той си от гракофил, да го наречем, той се обръща към своите корени, започва да работи със своята родина. Тази тенденция, че българите са славяни, продължават и голяма част от руските учени, то на високо ниво, академични учени, нали, като хора като Димитрий Иловайски, Александър Чертков. Разбира се, вие не сте ги чували, понеже те са живяли през 19 век, но това са били известни хора, които са били... Чертков е бил председател на Руската академия на науките, един вид, нали, така да го кажем. Всичките хора доказват точно това, че българите са един вид славянски народ, че са българите, в смисъл прабългарите, че
дори този обяснява как тези племена са бягали през днешна Румъния към днешна Русия, Украйна, тези трако-дакийски племена, които после след 5-6 века част от тях се връщат тук на Балканите, за да освободят именно местното население от латинска власт, от латинско робство. Тази тенденция също е продължена от Георги Раковски, от Цани Гинчев, нашия известен народен изследовател. Той има едни много интересни, само 2 писма има, в които описва своята теория, но тези 2 кратки писма са страшно съдържателни. Там излага цяло това нещо, което ви казвам в момента, накратко. Ало, да? Аз пак се обаждам, извинявайте, ама виждам, че има тук възможност. Да. И исках да ви питам, първо, значи за думата Ешмедемет бях ви питал, така не можахме да установим точния смисъл. Не, аз казах. Това значи е някаква делова среща. Делова среща с политическа среща, може би, обаче придружена с хапване, може би. Да. Така, и тук много съм мираклия да отворим едно заведение в Пловдив, Ешмедемето, примерно така. Ешмедеме заведение, не? Да се възроди тази стара прабългарска дума. Дали сте съгласни с това? И второ, един друг въпрос, пък гледах напоследък едни филми, които ги пускахте тук във връзка с нацистите и техните мании там. И те са казали, че прабългарите са част от германските племена. Доколко това може да има някакъв смисъл? Да. Благодаря. Започвам с последния въпрос. Има и такива изследвания, че баварците мислят, че са потомци на траките, нали? В смисъл не на прабългарите, че са потомци някакви на траките, т.е. някакво такова роднинско племе. Има влияние. Значи това балканско население, го наричам аз, което е живяло тук преди 5-6 хиляди години, просто в такава степен се е разраснало, нали, понеже е надмогнало елементарните житейски нужди. Нали. Тогава са били тежки в праисторията да ги посрещнеш, че и да ги надмогнеш. Нали, става въпрос за храната, за облеклото, за живота. И до такава степен е превъзмогнало, че започнало много да се разраства. Нали. И като се разраства, нали, едно семейство, като намалява детската смъртност, има 5, 6, 10 деца, повечето от тях оцеляват. И какво да правят, нали, земите не стигат за всички. Земята остава, примерно, на най-големия син. Останалите трябва да се оправят. И те тръгват постепенно. Едни тръгват на запад, към Сърбия, Хърватия, Централна Европа. Други тръгват на север, нали, Румъния, Чехия, Украйна, Русия. Други пък тръгват към Азия. От тук през проливите, днешна Турция, нали, надолу към Сирия, Иран, към Афганистан, Индия, чак до там стигат. И изобщо това е много огромно разселване, което, нали, първа се установява. И то не го установяват наши учени, това го установяват международни учени. Нали, както се казва, те така не отварят очите в тази посока. Разбира се, основно изследванията на българските археолози. Нали. Но това се признава от все повече международни учени, това голямо разпространение на това балканско население. А ние сме, нали, както казах, балканците, всички народи, до голяма степен наследници на това население. Нали. И нещо друго интересно да кажа, може би накрая. В миналото въпросът от, нали, население балканско, въпросното население, както казах, е било сравнително богато за, как да наречем, за времето си, нали? В сравнение с всички останали племена, които ежедневно са живели от лов и събирачество, които са обикаляли от място на място да търсят прехрана, нали? Живяли са доста по-примитивно, бедно. И изведнъж при тях идват едни хора, които
носят така култура, земеделие, цивилизация, занаяти, дори много има развити вече гранчарство, ковачество. И идва това население сред тези народи и те гледат на него като на някакви много велики специални хора. Това са нашите предци, да го наречем. Това, което днес не се вижда смешно и селско, едно земеделие, едно дворче, едни животни. Това на времето всъщност е било основата на цивилизацията и тази цивилизация силно е впечатлявала хората по целия свят преди 3-4 хиляди години. Така, значи, това така процъфтяване на всичко, което може да наречем българско, балканско, е продължило някъде до новата ера, когато идват големите империи на Персийската империя, на Ксеркс, там на Дарий, Римската империя. Изобщо тогава малко се създава една друга организация, започва така една администрация, едни градове, едни градски центрове да се оформят. Така цивилизацията се измества в една друга посока от селото към града. И тогава пък тия всичките неща, които ви разправям за земеделието, за животните, за това започва да изгледат малко селски, така. И селски и български, народни, обикновени, простонародни. И тогава става така това изместване. От тогава, точно именно това българското, което си го пазим и до днес, почва да изглежда малко селско и смешно. Но трябва да знаете, че дълго време това е било нещо като признак на култура и богатство и на всичко останало. Да? Ало? Да. Значи тези хора са носили технологии. Тези хора са носили технологии. И една от технологиите това е за производството на стомана. И ако може вие някакво предаване да проследите технологията за производство на стомана в древността. И това българите са донесли на Балканите, мисля, технологията за производство на стомана. В специални пещи са получавали микропещи. Такива са получавали гъбисто желязо, което после се подавало и се е превръщало в меч. Докато до известно време тук е имало само медни месингови сечива и оръжия. И точно откъде е дошла тази технология за производство на желязо, която е вече чак БСМР в Англия 17 век, 18 прави така масово да се получава. Иначе технологията за стомана е била секретна. Да, благодаря. Да, радвам се, че господин Хаджи Петров отново е във форма. Само накратко, самото добиване на желязото се предполага, че точно тук на Балканите възникнало преди 1300 години преди новата ера. Точно това се казва края на бронзовата епоха и началото на желязната епоха. Има хипотези, че точно тук и то в Северна България отново, там около Дунавската цивилизация, така наречена Варненско-Дунавската цивилизация, там някъде се овладява и процеса на коване на желязо, понеже той е точно сложен, двустепенен. Първо се добива шлака, а после тя пак се претопява и от нея се добива желязо. Но пак от българските земи, като тази технология вероятно се разпространява в целия Черноморски басейн и вече с така наречени прабългари се връща тук Тя не се връща на Балканите, понеже тя най-вероятно никога не е изчезвала, но и те също са владеели. И така, за името българи, самото име, съвсем накратко, това съм го казвал и в друго предаване, може би сте обърнали внимание, това е латинската дума Вулгарис, гръцки Булгарис или пак Болгар, която значи народен, простонароден, с такова значение била на времето преди 2000 години. Той е същите тия ромеи, които са дошли тук и са имали така за елит, за господари, за администрация. Така малко, може би, снисходително са нарекли место население Българи, т.е. такива хора простонародни, които са живели по селата, по паланките. И така, за мен оттам идва думата Болгар, а не от някъде другаде. Българ.
макар че днес има малко по-друго обидно значение, но на времето не е било така. Ами, това беше всичко за днеска. Така опитах се накратко да очертая една картина. Надявам се, че ви е било интересно. Довиждане до следващата седмица. Довиждане.